YouTube, аз съм DaProsBG, тук сме с Валя Колети. Както виж видео. Да, и днеска снимаме клип на GM1 в Crash сервера. Crash тук и ще сложа IP в описанието. Аз предлагам да слизаме надолу. Аз не съм на GM1. Аз съм и тук с Валя Колети. Камарината. Добре, скачваме. Чек, аз се спуснем от тук, бе. Дропър! Какво правиш? Има се вода, ще чупиш някой кръг. И аз качвам на дропа. Оцелих. Ето го, чакай, ти че е по-бавно, момче. Тук не може да се влезе, човек. Айно коплинето Българи. Умриета по зомби да ядеш келеш. Да ядеш келеш. Да ядеш. Чакай, ще ставим. Аз съм съпърнката, аз съм съпърнката. Вълчик, може да се влезе, Откъде? Тук има леко невъзможен джъмп. Кой ма запали неговата? Скок! Има невъзможен джъмп. Може. Че ти успя ли? Гледайте тук прохода. Да, той пак раз го запушил. Оглеждайте се за малки проходи. Са промени като възможни. Тук пак има някаква дупка. Ама тя само една. Аз ще отида най-горе на планината и се хвърля. Аз трябва да се хелна. Аз пробвах. Спърза! Няма санчик. Табели! Таби за хел ли? Не за хел. Кога не заминаха бучетата, Ай на джумпа. Аз съм гангстер! Ай на джумпа. Пишите Warp Games. Айно коплинето Българи. Още ли? Хелнах се. Чакай, на кой чум ще играем? На лавата или на водата? Лавата. Водата! Не, на кой на водата? Водата. Кака? На водата! Там ще въбивам. Айно коплинето Българи. Падна това. Зрители, и сега ще върна само да ве колко дълъг става. Така, клипът е 3 минутен. Ще гледаш колко е. 3 минутен. Дай! Забрах да натисна спейса. Като падна. Ще е голям. Скоро очаквате игри като блокади, интернет и такива. Може да играем да дропър. Може да дропър, ако скоро го апдейтнат. Да играем сервера да дропър. Качам! Айно го джумейгам. Извинявайте за тази песен, но просто ми се забила в тъпата тиква. Чик, тата била много насрана. Тата била. Айно коплинето Българи. Чакай, аз го скачам настрани. Аз го скачам настрани, човек. Не да скоча напред, скачам настрани. Айно коплинето. Ами що си много зле с джампа и ти скачаш настрани место на лава. Брех, той го прескочих. Даже. Айно коплинето Българи. Извинявайте за тази песен. Вие тук се мъчите долу, аз виж къде стигнах. Майрата ти ме върна. Елай да ти го държа. Чакай, сега ще дойда. Да ми го държиш. Аз да ти го държа. Да. Кое да му държиш? Плежър плейта. Че кой има на плежър плейта, бе? Виждаш ли му и купче де там? Трябва да скочиш там. Да.
Е, там да има един Pleasure Plate, като го натиснеш, излизат купчетата и иначе трябва да ги скочиш. Но е трудно. И ни затова ни трябва да си го задържим Pleasure. Пак репис. Чертите на покрива. Даже съм по-далеч. Офа, май. Брех, И аз си дай твой скин да те закарам до едно място. Москин. Да, да те закарам много нависоко и после оттам да Знаеш се ли какво ще ти кажа? Майната ти. Отни бе! Искаш да си много нависоко, ми ще закарам много нависоко, бе. Не го става, че искам с моя скин. Чисто съм странно, като съм в друг скин. Аз знаеш колко бързо ще закарам до някъде. Абе, Джек, разбираш ли, че се чувствам странно, като съм в друг скин? И аз като с твоя скин се чувствам странно. Чувствам съм велизарски. Ей, не зи да ми кажеш името в истинския живот, що като... Много. Кой е на бъдзо пълено? Не. Ай, много копи, много... Дима... О, как ще се пак ти? Айде, аз ме чакам. Къде начакаш? Не, сега ще дойдем за 5 минути. Айде. Ай, сега ще се върна за 3. Само трябва да свърша народ. Здравейте всички от YouTube, аз съм да протвили. И тук съм обратно. Брех, тъпи SPS ме предаде. Нещо ми бъгна. Ма братя, с кое ги минаваш? Ти с контрола ги минаваш. С кое мислиш, че ги минавам? Ами някой ги минава с W-то. Както и Иво ги минава с W. Ай, много принято България. Брат, преди толкова беше добър, стигаш някъде до по-крива. Сега не можеш. Кой? Ми красен. Не казвам, че не чуя. Аз съм много добър. Брех, подхлъзнах се. Къде се подхлъзна? На купче. Стига да съм падам на това, нямам хел. Еми, живите. Тя са хилюкът. Аз виж къде са, бе. Майната ти няма да На победа. тези плейтер ли си? Не. Ама, ще стигна на Pleasure Plate. О, Бризари, виж къде са. Здраве ти и късмет. Здрави ти и късмета, моята мъмче. Моето мъмчето и купче много развалено, бе. Тук има пак Pleasure Plate. Той отдолу и отгоре има Pleasure Plate, ако не си знаеш. Къде долу-горе в войне? Гледай ти къде съм! Майна! Дай! Машина. Ай, Машина, много си приятно, машина, Българ. машина. Машина! Ох, дам синечек! Виж ме, краш, виж ме. Виж ме, бе. Аз това мога го мина от раз. Нали го знаеш? Дай! Ох! Боже! Искам аспирин! Ух! Ей, сега ще се върна за тези, само че да не мога да го повярвам. И тук съм, драги зрители. Вижте къде се качих. И като го мина до този приятел и там, ще се върна. И здравейте отново. Забравях да кажа в началото на клипа, ще има линк към т.е. IP-то в сървъра ще е в описанието. И канала ми, де. И канала на Вало. И сега ще върна. И това ще е всичко за този клип. И чао!